Здравейте! Вие сте с предаването Смяна на местата, а аз съм Даниела Серданова. Днес мои гости са двама приятели в продължение на повече от 20 години. Това са актьора Христо Мутафчиев и неговия приятел, вокалиста на група БТР Атанас Пенев, които са известни български творци. В какво са еднакви и в какво са различни? Как са изградили приятелството, което ги свързва? И как им помага да се справят с загубите и да спасят красивите неща в живота? Ще се опитаме да разберем от тях сега. Вие сте приятели отдавна. Разкажете ми малко повече за вашето приятелство. От много години е. То стана случайно. Така или иначе сме в един бранш, в една професия. Участваме в телевизионни предавания, както и сега. Да. Както се да. Също и попейвате заедно. То после се появи това. Аз участвах в някакво предаване на БНТ и аз бях в едното студио. И поглеждам в другото. Бил съм, значи, студент вече, може би първи, финал, втори курс, да, трети. Финал. Не, не знам. Ясно, да, ясно помня. Не помня. И аз отивам там нещо да участвам и в съседното студио чувам музика. Аз много обичам музиката. Поглеждам съседното студио и виждам, те са млади момчета. БТР, млади момчета. Обаче вече звезди. И от моята камбанария сте звезди. Влизам вътре, чувам ги, че сират нещо и първият въпрос, който зададох на Славчо или на нас, не помня какво дълната, към вие, може да свирите нещо на White Snake, бе? Славчо, да. На Славчо, може да свирите нещо на White Snake? Славя вика, кай да не можем, па можем. И засвириха Is This Love и аз хванах микрофона и започнах да пея. Тоест така се запознахте, почти пеейки. Така се запознахме. Да, идваше, нали, при нас, като се появи, нали, защото вече знаеме, че може да пеем, нали, моли, айде, качвай се, нали, движение, всичко ставаше. Разбира се, имали сме и смешни случаи, в които, нали, кой знае текста, кой не знае, нали, излиза, влиза. Втори глас, първи глас, отива на някъде, но... Защото не сме си спявали в крайна сметка. Това е хубаво, че без никаква подготовка успявате да се напаснете. Абсолютно, на импровизация. То е любовта към музиката е това. Въпросът е настроението, въпросът е това, което ще дадеш на своите колеги, които са на сцената и, разбира се, най-важното на публиката. Какво е това, което учите един от друг през всичките тези години? Ами аз много научих от тях като човек, наистина. Много научих от тях за това, че приятелството няма форма и няма измерение. То е някакво безкрайно чувство, в което като чуя една техна песен или видя техен клип, аз моментално им звъня. Или ако чуя нещо друго, което ми е направило много силно впечатление на мен самия като музика в музикалния свят, на интернета, имам предвид, моментално гледам да им го пусна. Не, че това означава нещо. Просто не ми е харесало и аз искам да го споделя да, с тях. Да, наистина. Но ти спомена приятелството. Приятелството ли е нещото, на което се учите един от друг? И това според мен не се учи. Приятелството е нещо, което или го чувстваш, или не го чувстваш. Тоест, за нас Ицо е приятел. В момента, в който, нали, сме се запознали, без да знаеме даже тогава, просто през живота, през тези дълги години, в които сме били близки, това приятелство се затвърждава. Дори да не се виждаме толкова често, особено в, нали, днешните времена, чуваме се, когато се видиме, все едно сме се разделили вчера. Нали. Въобще, това е приятелството. Усещането, да, че усещане. Времето по никакъв начин не, не е... Да ти кажа, много хубаво усещане това. Те бяха едни от първите, които дойдоха при мен в болницата, след като ми се случи случката. Даже Славчо, като дойде, понеже аз бях с много интересна прическа. Тук обръснат, тук с коса. И той отиде и купи специална машинка, дойде и ме устриха. За да изглеждам поне нормално. Но това са едни такива човешки събития в живота на всеки един от нас и аз много държа на тези събития. Другото нещо, което може би ние сме пък научили от Ицо, да не се взимаш на сериозно и също трябва да си много сериозен, безкрайно сериозен в това, което правиш. Той е много добър в това да може да казва сериозните неща по един така лек, ненатрапчив начин. Смятам, че така се приемат по-лесно. Затова го правя. А има ли качества, които всеки един от вас иска да притежава от другия? Какво би си взел, ако можеше, от него? Аз лично, извинявай, аз лично, много съм сериозен. Липсва ми актьорската игра, т.е. аз съм пълно дърво.
като актьорски игра. Айде сега дърво, имаме други... Пълно дърво, значи дърво след хората. Нали? Ако сте ме качите на една сцена с актьори... Не, дърво е. Едно дърво, страшно дърво. Дърво е, дърво е. Така че това бих откраднал от него. Аз бих откраднал от нас от скромността. Ей. Да. Той с това успява много хора да впечатли. Всички говорят за него като изключително скромен и много добър. Ма да не говорим за мене. Ами за един човек, който присъства тук от двамата, той двамата. Още той е скромен, затова казвам да говорим. Знаеш, това, което ми направи впечатление, и понеже познавам доста така сериозно пътя на тяхната група, смятам, че те продължават да бъдат група за мен. За мен специално номер едно, а и не само за мен. Вижда се в за чартовете. За много хора. Именно защото са много категорично заявени човешки същества с добродетели. И защото нямат помежду си съперничество. Няма, ама аз тук сега ще видиш какво ще направя, аз ти мини малко назад, да изляза аз напред. Това никога не е било. Това, което разказваш, е много важно, защото съперничеството често присъства в един мъжки екип. Преборването. Въобще, как се справяте с това? Аз бих казал по-скоро, че егото на един човек или когато един човек, особено в нашите професии, нали, артист, общо казано, си помисли, че е хванал дядо Господ за брадата и той е най-великия. Почти веднагически, което да, си помисли това нещо. И това, за съжаление, сме го виждали от много наши колеги. Игран мач. Никога не трябва да си доволен от себе си. Винаги да постигаш компромис. Особено когато работиш в екип. Специално нашата група, още от мига, в който се събрахме и трябваше да взимаме решения, които касаят как бъдещето. Как взимате решенията? Много лесно. Гласуваме. Ние сме четирима. Нали, и ако се случи, че нали, двама на двама, тогава започва вече вадането на доводи. Нали, така че трябва да убедиш другия или той тебе да те убеди, че нали, това, което той мисли или ти мислиш, е по-правилно. И смея се, защото и аз съм гласувал с тях. А, да. А понякога и ти гласува ами... с тях. Да, не обръщаш ли нещата? За един от моите понеже Славе, когато е готов с някакъв вариант на песните, като сет, ми ги пуска да ги чуе и да му кажа как виждам аз неща, дали са правилно подредени или дали някое парче не трябва да е пред друго парче. Допитвам да, много е важна подредбата в един албум, затова и се допитваме. Благодаря за това доверие, нали, защото това е сериозно казана чест. Аз съм лайк музикант. Аз само слушам музика и обичам. Но от друга страна те знаят, че няма да им спестиш нищо. О, да. Ако нещо не ти така харесва. И това е така. Та се наложи един път да гласувам за подредба. Така е, да. Беше да готово. Добре, да, за толкова много години никога ли не се скарахте? Кой се сърди повече? Някой не се ли нацупи за нещо? А за какво? Да, да знам, за нещо. Защото приятелите би трябвало да са тези, които да казват понякога и по-трудните неща, а не до край. Ама те не се спестяват. Директно на момента се казва, за да няма точно това натрупване на напрежение. Направихме един много хубав проект. Ицо беше всъщност основния певец. Направихме и кавери, включително Сачмо, което той нали, страхотно имитираше. На Стинг разни парчета. На... Въобще много интересен подбор имаше на песни. Страхотно беше всичко. Смисъл от музикална гледна точка беше перфектно. Хората падаха от смях и също време след това плачеха нали, на по-тъжните песни. Това означава, че абсолютно е постигнато това, което искахме да направим. Но какво е усещането в това да можете в такава силна степен да карате хората, да ги развълнувате в такава силна степен, да може да ги карате да се разплачат? И двамата сме хора, които сме били на сцена и знаем какво е онова, което се случва между нас и хората отдолу. Как се постига тази химия? За мен това е искреност. И с химия. Слагаш състав? Трябва да си честен. Честен с публиката. Искреността значи, е най-сериозно. Ако ти е тъжно, значи ти си тъжен. Няма какво да са. Весело е парчето, но ти си тъжен. Хората го усещат. Дори да се опитваш да се засмееш с 68 зъба, те ще усетят по очите ти, дори да ги виждат отдалече, от 30 метра ще усетят, че нещо има в тебе. Има и друго нещо, много важно. Музиката, която изпълняват те и проекта, който направихме ние заедно, то е с много качествена музика. Тоест с музика, която можеш да не подскачаш на нея, но да потънеш в нея и тя ти създаде вълнение. А какво е това, което мислите, че младите не чуват в днешно време? Нали, младите ще обърнат света. Те ще направят новия свят, новия ред. Нали. Защото те са бунтари, дори да имат някаква цел, която
от наша гледна точка, нали, защото сме преживяли, това е пълно безумие и страшната пътя, но те отиват, но трябва да си минат по пътя, трябва да си го изживеят. Аз продължавам да съм с главата. И само на 50 години, че младите. Но нали, това е смисъл, ти тръгваш от целите, които си имал като млад и продължаваш да ги гониш. Мислиш? И да биеш, нали, с... Мислиш? Ами, да, знам, айде сега, тук за пред хората. Трябва съм, като едно еднато същество, а не да, с цели. Да. Целта е нещо, което е, то стои в мен, заложено. Аз затова много път съм го казвал и много хора не ме разбират, като го казвам. Ще го обясня простичко. Аз мечти нямам. Защото мечтата е химера. Я се случи, я се не случи. Аз имам желание. Цели. И имам желание. Желание. И си ги изпълнявам. Имам желание да направя това, ставам, отивам и го правя. Толкова. Много хубаво, че си във връзка с тези желания. И, съм се сдобрил със себе си, което е да, да, да. Абсолютно, и че си се пристрашил да дръзнеш, да ги изпълниш, нали? Защото много хора се страхуват. Много хора не посягат към това, което да, искат. Да, не трябва. Трябва да си смял. Не ме страх. Да. Замислили ли сте се какво щеше да стане, ако не бяхте дръзнали да изпълните вашите желания, вашите мечти? И двамата правите това, което сте искали. Да, излезах от казармата, нямаш какво да правим, нали? 91-а година. Ужас. И отидох за 2 години и половина в аерологията. Може би и до сега щях да бъда там и да пускам балони всеки ден, нали? Което не е лошо, което е супер, но просто нямаш да се занимавам с музика. Аз сега понякога... да бъда хлебар. Също не е лошо, но понякога е много трудно, когато си решил да се занимаваш с изкуство, много лесно е да се откажеш пред трудностите, които понякога могат да бъдат доста тежки. Да, значи, ако не искаш да си... Са, не говорим да искам да съм космонавт, нали, защото не се получи. Там има много други субективни фактори, но искам да се занимавам с дърводелство, искам да съм най-добри от дърводелството. Аз съм дърводелец по професия. Да, ма не искаш да си не, дърводелец, а така. А този, който иска да е дърводелец, дори без да го учил, той ще изгледа всичко възможно, ще изчете всичко възможно, ще направи 1000 грешки, но накрая ще направи масата или стола. Тоест казваш, че по никакъв начин не бива да се отказва човек, когато е на правия път или на пътя на изпълнението на мечтата, как ти каза, не мечти, желанията си. Това е формулата за успеха, да го наречем така. Част от формулата за успех. А какво бихте казали на младите хора, които искат да са като вас? Че не да не се отказват? Не трябва да се отказват. Не може да станат като вас. Защото ние в своите светли мигове имаме и доста тъмни моменти. А така е. И сте явно във връзка с тъмната си страна. Аз винаги. Човек трябва да знае и лошото, и доброто. Сприятелили сте се с сянката, така да се каже. Разбира се. По какъв начин вашите деца гледат на вашата работа? Как я възприемат? Кажи ти. Моята щерка приемаше за нещо нормално, баща я да е известен. Докато сега, напротив, и аз се опитвам да се дръпна, примерно, когато се налага да взима големи решения и помагам, разбира се, със съвети, но тя трябва да вземе решението си. Но гледам да не я обременявам с това, тя е дъщерята на нас от БТР. Тя си има собствен живот, ето, влезе в Витис, завърши, сега играе в Пазарджишкия театър. Да, колежка на Ицо стана. Даже от време на време те се чуват по-често, отколкото с мене. А, това е много интересно, да. Значи да. Са във връзка. Да, ние сме приятели с Марти и тя ми звъни или ми пише кога има премиера или представление и ме кани. Аз се не мога да отида, защото имам се и аз представление. Последно се окаче баща и хора да я гледа. Ти отвори една много важна тема и тя е свързана с големите имена. Какво правят децата на личности като вас, които някак си са наследили едни големи имена? Как се справят с тях? Със сигурност им е трудно. И също, страдат. За да не страдат чак толкова много, нали, да не са в сянката на известното име, на който иде от родителите, те трябва да изградат собствения си образ и да бъдат собствения облик, да се оформят като човек, за да не страдат от това, ама ти, нали, си на еди кой си. Те трябва да бъдат достатъчно силни като хора, за да заслужат вниманието на останалите и уважението на останалите. Това е единствения начин. Моя син големия и до ден днешен се запознава с приятно ми Асен. Избягва да казва фамилията, за да не го свързват с теб. Да, не от срам, разбира се. Да, просто да. За да могат да погледнат на него да като да на самостоятелен на човек. Той вече до голяма степен се е себе изградил вече като един млад съвременен човек с името си Асен Мутачиев, за да може да си я носи с кеф и да знае, че понякога ще му свърши работа, понякога няма му свърши работа. И да е горд с това, което направи. Най-вече да. Аз затова казах, че той пък е двойно обременен Асен. Защото от една страна е фамилията Мутавчиев, от друга страна е фамилията Шопов, Наум Шопов.
И Христо Шопов му е Вуйчо, нали? Да. И там е тегава работа. Какво правиш обаче с толкова тежки авторитети в семейството? Носиш сериозна отговорност. Как се преборваш? Защото все пак, за да носиш се справиш, трябва да можеш да се пребориш. Това е истинската дума. Не можеш да си позволиш да правиш просто е така нещо, защото трябва да правиш. Не можеш да си позволиш да допускаш и грешките, които са така... Не, грешките, и други деца. Грешките, трябва да си ги направиш. Грешките ги правят, обаче не можеш да си позволиш да са толкова видими. Не можеш да си позволиш понякога да са толкова публични, защото се притесняваш да не навредиш. Те като са, ти се видят грешките, те се виждат като грешки. Понякога е трудно да ги опазиш. По-скоро искаш да кажеш, да посочиш като пример за... Нали, децата на известните хора, това го виждаме най-вече по филми, нали, на западния свят, стават ни лиглювци. Нали. А това и, също го има, не всички. Много голяма част от тях Богу, са си, да, сериозни. Родителите. Това е точно така. Ако го позволят родителите. Не трябва да се пази, защото детето всъщност не знае какво се случва с него и кой е той. Къде е обаче тази граница, която не трябва да се нарушава? Как успяваме да постигнем това хем, нали, да им засвидетелстваме нашата любов, хем обаче да пазим, да не преминем тази граница, за която ти казваш? Аз мисля, че в общуването е истината. Как ги разбираме? В общуването е истината и тя ги спасява. Тази истина може да ги спаси. Защото, примерно, малкият ми син Благовест, който играва в Света и голям спасен дебно от всякъде, не стана актьор. Но има вече този опит, знае какво е, все пак знае какво е това, което работи баща му. Не, той като дете на толкова малко години, той нямаше никакъв опит и не знам какъв опит е добил. Казвам, че вече има опит, знае какво е това да си актьор, все пак вече е снимал. Едва ли. Докоснал се до едва това. Едва ли, но той избра друг път. А сега гледам, че се насочва към това да се грижи за себе си, за тялото си, да изглежда добре. Помоли ми, ако мога да дам снимки за кастинг агенция някъде за филм. Да. А т.е. и той сега като че ли започва да се ориентира в тази посока? Може би сега му е дошло времето да му стане интересно. Но това, което ти казваш, е интересно. Той има опит, снимал е филм, но тогава не се е запалил. Не. Оставил е, така минало е доста време и сега като че ли се събужда отново сега за това. Сега вижда една друга гледна точка, може би. Оглежда се, слушва се и ако не го хванат... Да. Имат ли вашите деца твоите любими роли? Не. Всичките ги харесват еднакво? Не съм ги питал. Не. А има ли такива, които не харесват? Асен беше с класа си, гледаха Духът на поета в Народния театър и колегата ми Асен ми каза хубави неща за ролята. Горте? Да. Сега играем заедно с него в едно представление. Три мъже, една Маргарита, къде той ми прави забележки след представлението. Къде съм бил коректен и къде не съм бил коректен. И как се отнасяш към забележките? По сигурност го е запомнил, щом ти го казвам. От друга страна, помна пък аз, нали, единствената ми роля, която съм играл на сцената, тя е в мюзикъла Исус Христос Суперзвезда и първите пъти, когато Пилат Понтийски лошия. И си спомням, че моята дъщеря, тогава много малка на 5-6, беше много ужасена за това, че аз играя толкова лош човек и нали, как така, мога да съм такъв гадняр. Не хареса баща и да е отрицателен герой. Но в същото време видя, нали, накрая, че хората пляскат и се радват. Нали, аз съм все още с костюм, с грим, с там всичко както трябва. Така че има такива шокове. Има, не, сега беше много... Разказваше в едно интервю някъде, го чух, че разказваше, че най-голям ужас е понесъл, когато е гледал принцеса Анастасия на видеокасети, където аз се случавам Распутин. Но той Распутин говореше до свидания, Аня. Шок и той и ужас, да. Питваше зверски ужас. Твоята дъщеря как гледа на твоите песни? Ами, какво ти казва за тях? Харесва ми, не ми харесва. Няма песен, за която да е казала не ми харесва. Аз и не питам, честно казвам. Примерно, когато и хареса нещо, ми казва, тази песен ми хареса. Дава ти съвети. Разбира се, например... Следите изкъсо. Не. Аз не се бъркам в нейната работа, тя не ми се бърка в моята, но, както казах, уважението е най-важното. И когато беше в пубертета, честно казано, се бях притеснил какво ще се случи с нея. Но тя изведнъж просто каза, ами аз ще ставам актриса. И нещата просто отидоха в тази посока. И си го направи 100%. Сама. И си го направи сама. Да. Въпреки твоето желание или нежелание? Не, няма желание и нежелание. Подкрепяме 100%. Взела решение и тя много твърдо го каза. И аз видях последствията от това решение, че тя си нареди приоритетите, нареди си и живота. И за мен това е най-важното. Тогава ли разбра, че е пораснала? Да.
така я усети, когато се пребори за, ми, за това, което да, иска. Да, тя си просто так изведнъж стана, нали, виждаш как, опа, порасна детето. В кой момент сте се сблъсквали с завистта? Често. Преди вчера. Следно преди мъничко. Да, има, няма. Час и половина. И как се справяте с нея? Какво правите? Минавал съм през тотално отричане на това. Или просто игнорирам съществуването на човека в завеща и се приключва. Научих се. Научих се дори и това. Завист, злоба, такива... Какво правим с тези чувства, негативните, които понякога... Такива категории аз не познавам, защото те не са им присъщи за мен. Но има едно много хубаво определение за завистта и за злобата. Това вика да мразиш и да злобееш срещу някой, е все едно да изпиеш чаша отрова и да чакаш другия да умре. Много добре казвам. Тя разяжда то, което го изпитва. Аз не изпитам такива чувства и съм пей сърце. Светъл човек. Какво мислите за завистта обаче между поколенията? Мислите ли, че има нещо, за което си струва да завиждаме на младите? И това трябва да е изкривена работа. И нещо, за което пък те да ни завидят на нас. Сега имаш около 1 милион и 500 хиляди филмчета, които да те научат как да свириш без да отидеш дори на урок. Но те пък могат от друга страна да завиждат на това, че китаристите от нашето време са минали по всяка една стъпка от как се държи китарата, класическата, после електрическата, някои от рифовете или някои от начините, техническите способия, с които трябваше да ги налучкаш, ти сам да ги изобретиш едва ли не като даблхенда на Еди Ван Хален. Кой да знае, че е било даблхенд с тапове по... Нали, и така нататък. Не съм китарист да го обяснявам, но когато го видиш, нали, веднага ти става ясно. Затова имаш имена като Инги Малстин, Ричи Блек. Да. И докато сега имаш други имена. Сега всичко е пред тебе, цялата информация е на буквално на един клик. Да, на един клик разстояние за тях да. Е по-възможно но да пък, достига до всяка това ги води до един лек нихилизъм и до това да не могат да определят кое е важно и кое не е важно. Не могат да определят фейка от истинското. Това, което е... Затова е много важно вкъщи, всъщност, да научиш детето, кое е добро и кое е лошо. Това са изконни, нали, неща. А как провеждаме трудните разговори с децата? Директно. Искрени ли сме с тях? Достатъчно искрени ли сме? Признаваме ли си грешките или ни е по-трудно и ги замазваме понякога? Аз още не съм стигнал до трудните разговори с дъщеря ми, защото... Или си ги оставил? Не, с момчетата е по-лесно. С дъщеря ми още не съм стигнал до трудните разговори, но и там ще стигнем скоро. Но сега тя ти вади душата с помогне. Да, затова не сме стигнали до трудните разговори. Но дълго време след моята случка в болницата, аз си казах, че съм паднал и съм си щупил ръката и крака на едни стълби, за да не тормоза детето с това деца. Да не го обременява. Какво се е случило? Като разбира се, дойде един момент, в който, говорейки за хора, които си отиват от този свят и така нататък, че хората умират. Аз казах ви, спокойно, тате, и аз бях умрял, но се оправих. И така започнахме разговора. Влезахме в този разговор и аз си обясних какво ми се е случило точно. И тя сега гледа с едно друго око на случката. Значи момента трябва да е точния, според мен. Когато се бъдат и каквито да е било този разговор. Момента трябва да е точния, за да може човешкото същество в своето израстване и своя растеж да е в точния момент, в който ще приеме това и ще го разбере. Хем да може да го понесе, да е достатъчно силна. Защото на 6 годинки нямаше как да разбере какво се е случило. Хем да може да го разбере. Но от друга страна, пък ти си много велик пример в това отношение. Велик пример съм. Факт. Наско ще ме подкрепи. Да. Защо съм минал най-вече? Защото обичам живота. Затова. Аз живеенето го обичам. Не ме ми харесва. Много силно. Освен това има много хора, които те обичат и някак си няма как да ги предадеш. Едва ли, но... Достатъчно. Как разбираме кога децата ни са в труден момент? Как си даваме сметка? Аз честно казвам, не знам. Разбира се, трябва да се довери детето, за да мога да разбереш. Но когато са малки, веднага се вижда. Когато начумерено не говори, мълчи, променя си навиците. Това е лесно. А с порастването започват ли да приказват повече или други пък се затварят? Да, и аз искам да знам това. Да. И аз не знам. Точно. Знам само, че е изключително важно да наблюдаваме много повече децата си, докато са малки. Защото в момента на растежа на всеки човек има мигове на страшни изкривявания. Говоря за психически изкривявания. Които, ако ние не наблюдаваме детето си, и не можем да уловим тези моменти на изкривяване, могат да доведат до тежки увреждания.
Казвам го, не случайно, няма да спомена защо го казвам, но имам пример в този вид живеене между родители и дете. И разбирам, че е изключително важно да наблюдавам дъщеря си точно в тези мигове в момента, за да мога да я уловя, ако тя тръгне леко да крива. Това е неразбирането на света и, разбира се, погрешно схващане на нещата. Това е най-важно, да не остане с погрешното схващане на нещата, които тя си мисли, че това е правилно. Това е. Понякога се налага да обясняваме дори нещата, да, които много хора могат да си мислят, че са очевадни, че не изискват някое обяснение. Виж, ние говорим наистина доста дълго време за това, за отношенията родител, нали, деца. Но ние не сме, може би, най-удачният пример, защото нас ни няма. Но в крайна сметка сте бащи и е важно как се справяте, защото все пак децата ви са избрали в много голяма степен да правят същото като вас, което означава, че не сте пък най-лошите. Как така не, сега? В никакъв случай не сме как най-лошите. Как така ще изберат да тръгнат по вашите стъпки и да се занимават с нещо подобно, с творчество, с изяви? Виж, знаеш, и те не избират да вървят по нашите стъпки. Те избират професиите, да, които ние изповядваме, но те искат да си ги направят по техните стъпки. Абсолютно. Съгласна съм, но може ли това да е техният начин да бъдат по-близко до вас? Това е може ли това опит? Да е техният начин да ви кажа, че сте им липсвали по някакъв начин? За мен е най-важното, че гледайки, нали, неговите деца и моето дете Мартина, най-важното е, че те станаха хора. Да. Хора с собствено мислене, и се държат така, че хората ги уважават. Това е най-важното. Да. Значи сме се представили добре. И те си имат своите... Разбира се. Как да кажа, трогвания, желания, мераци, и защото говоря и ядове, ето аз сега няма да забравя, като дойде при мен в болницата. Като влез бързо да ми каза, баща ми, ако знаеш как съм ти ядосан. Но това е много интересно, което казваш. Той е успял да го назове. А, той е такъв, Скорпион. За това, че да е толкова във връзка с чувствата си, с ужаса си от това да не те загуби, да не се случи нещо с теб и да осъзнае това, че ти е гневен и да успее да го изрази. Някак си да знае, че това нещо би ти подействало на теб по-скоро мобилизиращо, отколкото... Аз нямам нужда, нали, това изискване. Да, да, но това изискване... Връщай се, влизай в час. Някакси, това по-скоро говори, си, че са имали много силна връзка. Аз му казах, нищо ще мине. Да. На него. Винаги съм знал, че съм жив и здрав. Аз винаги съм го знал. Просто го знаме и тук, вътре. Възхищавам се на силата ти, наистина. Не знам какво е. Това може и глупост да е. Може и да не е сила. Може и глупост да е. Кое ти даде сили в този момент? Кое ти даде най-голяма сила? Първо, че... Аз, това зависи за кой точно момент говорим. А говоря за момента, когато се случи случката, едно, когато вече лежах в болницата, е друго. В болницата, когато трябваше вече да... Казах си, че трябва да се махна от тук. Просто. Аз просто трябва да стана и да се махна от тук. Не може ли някаква санитарка да идва и да ме обръща като мъчел директ, да ме върти, да ми сменя памперса на мене. Аз казах, аз това няма го понеса още дълго време. Трябва да се махам от тук. За тази цел трябва да стана, да хода. И на четвъртия месец вече ходих по коридора на болницата. Да, доктора ми вика, ти си идиот. Да. Хорошо. Той вика, защото хората обикновено с такъв инсулт умират, а ти на четвъртия месец ми ходиш, тук ми се разхождаш като някакъв велик артист. Викам, ми омръзвам и да ви гледам ваши физиономии така. Да, беше си поставил за цел да се разкара от там колкото се може по-бързо и това го извади. Да, това имам желание да се махам там. Ставам, ходя и тръгвам и излизам. А когато се случи, каза преди малко, кое ти даде сили това? Там силата беше много особено нещо. Факта, че не можех да контролирам ситуацията. Аз много мразя да не мога да контролирам ситуацията. Да се боря до края, докато влеза в контрол. Което е също голяма глупост, разбира. Защото се оказа, че понеже никой не ми отвори да ми помогне, аз легнах и спах до сутринта до 9 часа, а то се случва в 1 часа. Което е страшна глупост, защото ако ме бяха намерили на първите 20 минути, нямаше да има чак толкова поражение. И аз това го знам. Много шанс. Аз това го знам. Обаче съм се сдобрил със себе си и пардаше напред и въобще не ми пука. Но те е направил много по-силен, според мен. Дали съм по-силен или по-интересен, няма значение. Важното, че съм жив, че мога да се радвам на успехите на децата си, да се грижа за семейството си. Мен друго не ми трябва. Важното е, че си жив и радваш всички хора, които те обичат, и всичките твои фенове, и публиката, и приятелите ти най-вече. Дарвайте. С какво подкрепата на Наско беше незаменима за теб? Спомняш ли? Когато имах нужда да бъда част
от това, което ми се е случвало и преди с хубавите събития, концерти, рок-клубовете, в момента, в който аз се посъвзех вече, те просто отвориха ръце и аз бях отново част от всичко това. Тоест, пазиха ти мястото. Това просто беше твоето място, да, си беше твоето място. Това ми даваше душа. И в сърцата им, и на сцената. Да. То не си е заминало това място. То си се пази. То си е там. И това е най-хубавото, че просто се отвориха едни ръце и аз отново си влязах в онова уютно, прекрасно място, на което обичам хубава музика, говоря си с готини хора и ми е приятно да съм с тях. Това ми е абсолютно достатъчно. Много е хубаво да чуеш тези думи от двама души, които толкова много са преживели, нали, заедно и са се подкрепили през всичките тези години. Какво ще ми кажете за вашите съпруги? Как се справяте с жените? Давате ли си съвети един на друг? Как се справяме? Да, защото понякога са трудни отношенията с жените и мъжете. Как мога да се справи човек с съпругата си, смисъл? Няма начин да се случи това. Гледал съм се три пъти, три пъти съм се развеждал. Да. И всеки път имам чувство, че влизам в затвора и бягам от него. В смисъл, и ние, и двамата с нас сме по 2-3 жени. Във времето? Някъде във времето. Ако трябва да говорим за сегашната жена, с която живея, тя е най-прекрасната жена на света и аз смятам, че това е човека, с когото искам да продължа да живея. Това е много уникално да чуеш по този начин. Да, по същия начин. Аз съм, веднъж съм се женил и това е за жената, с която съм в момента, вече от 15 години. И за мен тя е единствената. И е най-добрата, и е най-красивата, и се разбираме чудесно, независимо от това, че разбира се, имаме различия вкъщи и така нататък. Дори и повишавания на тонове, но това е абсолютно неизбежно. Част от нещата. Да? При мен най-важното е, че моята жена ме търпи. Ето сега ще те търпи. Кое е най-тежкото, което и се налага да изтърпи? Виж сега. Не си сигурен, че искаш да ви разкажеш. Не съм сигурен, че искаш да чуеш. Но от друга страна, ето тя преживява заедно да, с него. Да, тя изкара инсулта по-тежко от мен. Да. Беше плътно до теб. Абсолютно. Неотлъчно плътно. И ме пренесе, ако мога така да кажа, от състоянието, в което бях изпаднал. Не говоря за психическо състояние, защото аз не съм изпадал в депресия. За мен депресията е глупост и просто не си я позволявам. От състоянието на дефицит, на двигателен дефицит и всякакви такива неща, до момента, в който ми даде възможността да знам, че е зад гърба ми до такава степен, че аз да мога да изляза отново на сцената и съм бетон. Много си личи тази любов, която има явно между вас, защото по различен начин изглеждаш, когато заговориш за нея. Да, защото това е влюбването и това е любовта, която остава след влюбването. Но ти разказа една много интересна история за това как си работил с двете ти жени. Случи се, когато Сен, големия ми син, се върна вече в България, живейки там 2 години и половина в Лондон. И аз помолих Лиза, майка му, Лиза Шопова, да напише една пиеса за нас двамата с него. И тя написа пиесата «Три мъже и една Маргарита». И на което реши тя да бъде и режисьор. Не само, че беше режисьор, ами покани и сегашната ми съпруга Елица, покани да и бъде на нея помощник режисьор. И аз на сцената бях така. Отпред срещу мене в залата Лиза, която ми казва мута, тука това мута, тука това мута, тука не е така, мута така. А Сен, който от лявата ми страна на сцената ми казва, баща ми, кажи го този тек поне веднъж, как трябва да е. И от дясна ми страна съпругата ми Елица, която пък подава текст и казва Христо, тук не ти е верен текста. Ало! Аз на вас всички си шурни. Но така да е, получи се пък едно прекрасно представление. Усещането да работиш с всичките на куп. Трябва да си имаш. Трябва много ясно да можеш да разграничаваш и да знаеш кой командва. В момента кой командваше тогава? И винаги аз. Кой? Разбира се, режисьора. Режисьора е в качеството си на комендант, на командир в този вид дейности, защото той има другия поглед отдолу, което е логично. Но така, няма командване. Ние се разбираме помежду си прекрасно всичките и те се разбират прекрасно двете. Аз съм построил комунизма и нямам проблем. Много мъже могат да ти завидят, според мен. Това се иска просто акъл за тази работа. Твоята жена е сръбкиня. По какво е по-различна от другите жени? Макар, че двете култури са много близки, да.
Освен, че е много красива, с какво те привлече? Защото ще ми кажеш иначе, че е много красива, което е видно. Разбира се, както казах, за мен тя е най-красива. Да. Но може би това, с което наистина ме привлече, след като, разбира се, запознахме, беше начинът, по който говори това, че е една изключително добре възпитана млада жена. После видях, разбира се, когато се запознах с семейството и видях откъде е за всичко това. По някой път има нещо, което, нали, се случва. Химия? Химия, нали, оня с стрелата, с крилцата, въобще каквото и да е, но явно има нещо. Появи се оня с стрелата, кацна и каза, не спасяемо е положението, трябва да се проведеш. Тя не ми обръщаше внимание, да ти кажа честно. И аз имам голям проблем, защото пък... Ти е рок-певец. Да, нали, аз звезда, нали, а ти изведнъж гледам, че никакво впечатление не произвеждам. Глас върху пустиня. Това, да, чао, да, а тя всъщност не знае кой съм аз. И въобще, нали, нито знае нашето творчество, нали, на група БТР, нито знае кой съм точно аз. Въобще не е интересува тия работи. Не вижда нищо в мене. Тя трябваше да я накарам да види нещо в мене. Това ми беше трудната част. И пак казвам, това, което мене ме плени, е наистина една... тя самата като личност, с начинът, по който говори, с възпитанието си и всичко това. Да, знам. Къде да знам, всъщност? Комплексно е, да. Също, да, също. Вие сте живяли с нея доста дълго време и в един момент на теб ти хрумва да й предложиш брак. Честно казано, аз и знаех още от самото начало, че ако винаги се оженя... Винаги си знал, че това е... Нали, ще бъде за нея. Жена. Да, няма друга. Много странно усещане. Никога преди това не съм имал такова нещо. И така в един момент, нали, говорили сме, разбира се, не, за мен не е важно, нали, дали ще подпишеме, дали няма да подпишеме, тра-ла-ла, тра-ла-ла. Но има нещо в това обаче. Има нещо в това да заявиш своето намерение, че наистина това е човека и до край, нали, ще бъдеш с него. Повече тя е възпитана, както казах, в традициите. Традициите, които бяха преди 30, 40, 50 години в България, там все още важат тези традиции и има смисъл от тези традиции. И може би това също е една от причините, нали, да, в крайна сметка, за къде да се пазиме, нали, да, за къде да чакаме, какво да чакаме, след като всичко е ясно. Нали, така, намерили сте се. Да. А по какъв начин се промениха отношенията ви, когато вече сте по закон съпруг и съпруга? Те да знам, според мен с нищо. Слава Богу. А какво бихте казали на младите? Да се женят или да не се женят? Да отлагат или да не... Абсолютно техен проблем е това. Моя личен съвет е да не прибързват с нищо. С нито едно решение. Дали става дума за професията, дали става дума за брака, дали става дума за това да си купат новия телефон. За нищо да не бързат, да не правят прибързани решения. Трябва да са абсолютно убедени в това, което искат. И че има смисъл от това, което искат. А по какъв начин твоята жена те промени? Какво научи от нея? Нещо промени ли те? Промени ме. Не мога да кажа точно с какво, но само мога да кажа, че край нея някакси вади само доброто от мене. Когато аз съм край нея, не знам. Така ми се струва на мене. Всичката, как да кажа, инерността ми си отива. Аз, нали, принципно съм много спокоен човек, но все пак аз се нервирам от време на време, но някакси тя ме успокоява, вади доброто в мене. Това ми харесва. Много е важно един човек, когато застане от среща, коя част от теб ще извади. Какъв човек те прави, какъв човек те кара да се чувстваш. Ти как го провокираш. Също. Явно да. Защото ако не провокираш, кой ще извади от друга страна? Така че взаимоотношенията са сложно нещо и те са висша математика. Аз това не случайно казах преди малко. Няма ли химия, няма и физика. А когато физиката е определяща, има ли такава ситуация или... Естествено, да. Сигурно има. Ние сме хора химици с нас. Ние сме хора, които много вярваме в чувствата и в взаимоотношенията между хората. Защото може би се опитваме да ги разбираме повече. Чувствата и взаимоотношенията. Защото не сме пънове някакви, които да не обръща внимание, когато някой отвън стене, охка и плаче, нали, да го подминем, снимайки с телефона, защото ще стане много известни после, като го пуснем в това е много глобалното село.
аз ще се опитаме да помогнем. Най-малко да попитаме защо проблем има ли, може ли да помогнем. Тази способност за съчувствие, която... Това се нарича човещина, нищо друго. Ако можете да се върнете назад, има ли нещо, което бихте променили? Аз не бих променил нищо. Аз също. Не ме кефи това, което съм живял до този момент. Всичко, което ми се е случило, ме кефи. Дори и това. Има ли някоя грешка, която бихте избегнали? Или поне бихте се опитали? Може би единствено, извинявай, може би единствено грешката, че си легнах, след като никой не ми, обърна внимание там в една стая в море, че си легнах и спах до 9. Може би това е единствено нещо, което бих променил и точно знам как, с какво. Всяко правилно решение и всяка грешка ни е довело до местото, което в момента се намираме, така че на мене ми харесва. Няма някое решение, което след това да е оказало винаги казвам на най-вече на дъщеря ми. Трябва да взимаш, нали, особено когато имаш да взимаш много сериозни решения, които са съдбовни, т.е. нещо свързано с бъдещето ти, трябва да го премислиш добре, трябва да видиш за, против, въобще добре да го обмислиш. И когато вземеш решение, дори то да се окаже, че е грешно, ти не трябва да поглеждаш назад. Ти си го взел това решение, работиш по тази линия, следващото решение ще оправи нещата или ще ги направи още по-хубави нещата. Така че не трябва да съжаляваш, не трябва да се връщаш. Ама аз ако бях направил нещо, не си, край, преживей го, давай нататък. Много често това да стоим в ситуация, да не взимаме решение, може да бъде много по-разрушително, отколкото което и да било грешно решение, което сме взели. Той това решение да не правиш нищо. Понякога тези решения ни позволяват просто да продължим напред, защото иначе стоим в някаква ситуация на невзимане, на неправене на избор, което... Аз смея да твърдя за себе, че съм решителен човек и в общи линии, когато трябва да се взема някакво решение, никога не казвам, аз ще изчекам да видя какво ще се случи. Не. Директно взимам решение и действам. Поемаш отговорност. Няма значение дали съм сгрешил или не. Защото света се движи. Той не ме чака мен. Може да стоиш. А кои са най-трудните решения, които ви се е налагало да взимате? Между какво и какво да избирате? Когато излезох от казармата, някакси така бяхме възпитани, такова беше времето по време на комунизма, нали, учиш, каквито са били вашите горе-долу, ясно, че ти ще бъдеш такъв, отиваш, записваш университет, както са били нашите, нали, завършваш университет и така нататък и така нататък. Групарството, казармата, падна режима, 91-а година, всичко е хаос, нали, не е ясно кое е ляво, кое е дясно. Нали, аз пак продължавам да занимавам, разбира се, с музика, доколкото е възможно, не професионално, по групи, с приятели, но пък трябва и да се издържаме, нали, защото тежко. И майка ми намери работа в ХМС-то и, нали, аерологът дето пускаше балоните. Правил го с честно казано, ми беше интересно. 2 години и половина това работих. Но записах минно-геоложкия, задочно. Още на втория ден видях, че това не е за мен, нали, тия неща, които ги учат. Просто не ми е интересно. Аз обичам математика в същото време. Странна работа, но... И един ден майка ми ме попита, добре, какво искаш в крайна сметка от живота? И аз казах, че искам да занимавам с музика. Не искам да седа от 8 до 5 някъде на работа. Аз искам да занимавам просто с музика и нищо повече. А тя как го прие? Ами, подкрепиха ме, както винаги. Видях, че не беше много радостна, но ме подкрепиха. И всъщност не са спирали. Те никога не са спирали да ме подкрепят, но след това пък видяха, че от това може да излезе и нещо, т.е. да мога да се издържа човек, да се храни. Крайна сметка не си изгрешил, защото... Слабо. Много хора са щастливи от този избор, който си направил. Христо, за теб, кой е бил най-трудният избор? Спомняш ли си? Нямам такива моменти на много трудни избори. Интересно казваш, че по-скоро рядко си се колебал, така ли? Никога не си ти се налагал. Никога не съм се колебал в това какво искам да направя и как искам да го направя. Никога не съм бил на някакъв, кой знае какъв кръстопът, тежък, че от това да ми зависи тотална смяна на живота, на мирогледа или където и каквото и да било. До сега не съм бил. Единствено, може би съм бил пред избора да живея или да умра, когато ми се получи случката. Ако това не е тежък кръстопът... Как го казваш единствено, като че ли това е малко, това е най-сериозното нещо, което може да се случи? Да, но тогава не зависи само от мен. Отгоре с пръчето около дете натиснат да ти кажат, ти не си свършил така задачките, я обичаш. Иди да си довършиш нещата.
Тоест, от тази гледна точка не съм имал някакви такива житейски избори, които да ме затруднят кой знае колко. Да, казал съм се, че искам да ставам артист. Пробвах като музикант, не ме приеха. Пробвах в библиотекарския университет, институт да уча. Отивах и викса един изпит. Оказах се пълен тъпук. Нищо не може да направя на изпита. С което се разбра, че не съм за библиотекарския. И къде-къде в надвис кандидатствах. Първа, втора, трета година. Трета година ме приеха. Аз казах, ще кандидатствам, докато ме приемат. Толкова. Но това виж не си се отказал. Следвал не, няма си как. Аз си казах, аз съм овен. Всичко отгоре асцендента ми е лъв и става много тегало вече. То, ако ме пусне овена, ще ме докопа лъв. Да, да. Да. Или едното, или другото. Ако ви помоля да си размените местата, как би изглеждало? Представяш си аз да отида на сцената вместо него. Дърво. А можеш ли да ни го покажеш как той се появява, когато се появи при вас на сцената или в началото на репетиции? Няма да мога, но само ще се опитам как да го се опиша. Държи? Случва се нещо такова, да се задава, нали? Аз съм на сцена, той се задава. И само се... Горе-долу е това. И оттам нататък нещата потръгват. Химията вече се включва. Оттам нататък вече е химията. Не мога да го изиграя, да горе, так една усмивка и готово. Той има много подкупваща усмивка в интерес на истината. Ами, разбрал съм, че това ми е оръжие. Защо да не го използвам, като ми е оръжие? Ще го използваш. Ама той гласът ти е оръжие. Гласът ми е такъв от други работи. Добре, гласът ми е такъв, защото на времето, когато учих в техникума в Пловдив и участвах в една група, като певец в една рок-група на Пловдивския университет, там техникум. И точно когато мутираше гласа и когато трябваше да се пази най-много, аз започнах с Accept, с Metallica, с Judas, Judas и така нататък, и така нататък. Нали? Но отратираме. Едно дране зверско и гласа ми просто и постигна този ефект, който сега... толкова много се харесва. Най-вероятно, но не съветвам младите хора да пробват като мен. Защото не всички гласни страни издържат. Наистина го казвам с цялата си отговорност. Не всички гласни страни могат да издържат такова надварване. Или поне под наблюдение да го правят. А или коя ти е неговата любима песен? Аз много голяма част от парчетата, които изпълнявам Насо, много ги харесвам. Много ги харесвам. А коя ти е най-близка? Последната песен, която наистина ме накара да се развълнувам изключително много. Как скажеш, те спиянто? Ела. Ела, да. Ела. Последната. Е последната песен, която ме развълнува много. Изключително много ме развълнува. Аз бях на концерта им в зала 1, когато както свириха, каквото свириха, изведнъж рязко спря всичко да свири, някакво суетерена стана, тъмнина, нека такава, няма звук, няма никой, не казва нищо, не говори никой нищо. Един момент видях няколко човека, които бутат по сцената един роял, като някакви черпи, бутат някакъв роял. Изненадаха те. Свет на някакво много локално такова освещение, особено синьо. И той не спя тази песен, аз онемях, наистина. Онемях от кеф. Парчето е убийствено и той го пее с такова сърце, с такава душа и сърце. А пък песента, която аз много харесвам, защото е една от малкото, които мога да пея тяхна песен, няма връщане назад. Защото така. Ние няколко пъти по разни такива събития, на които те имат участие и аз съм там, за да се кефе, не за да участвам. Аз се качвам и пеем заедно с него, няма връщане назад. Щом те видят и те качват на сцената обаче. Само по негово желание. Да. Само по негово желание. Нищо не става на сила. Можеш ли малко да ни запееш от тая песен? Как да вървя, не намирам нищо пред мен. Как да стоя, мисълта ми е бърза вода. Като вятър високо в облаците, търсех друго небе. Няма връщане назад. Пътя мърля си не мога. Става да ти кажа, винаги съм си мислил, че втория куплет е как да строя. Мисълта ми е бърза вода, което също звучи добре. Има, разбира се, съграждение. Как да строя, мисълта ми е бърза вода, която вива всичко това. Има твой почерк. Има свой почерк в изпяването.
Виж, так, допринася и с... И промяна в текста прави даже. Трябва да усеща текст. И всеки усеща текста по негов си начин. Всеки, на всеки го текста говори различни неща. А ти имаш ли любимо стихотворение? Отсичам не веднага, защото колкото и да е интересно, аз не обичам поезия. Някакси, не казвам не обичам, аз не разбирам поезията. Така както за мене, на мене ми говори лириката в ако песните. Ако е с музика, вече по друг начин по различен начин. Явно не съм имал достатъчно добър учител, който наистина, или човек, който да ми покаже красотата на поезията. Не, че не я усещам, но според мен трябва да бъда обучен. Може би не е късно ден, но... Как предпочиташ да се обясниш в любов? В любов как предпочиташ да се обясниш? Чрез песен, не чрез стих? Не, чрез в прав песен. Текст. И в прав текст. И с... Малко музичка. Бари Уайт. Бари Уайт. Човек трябва да покаже. Не е нужно да обяснява истинските си чувства. Той трябва да покаже какво чувства и какви са намеренията. Не знам. За мен това винаги било максимум. Как предложи на Ивана? Казваш, че четох някъде, че било... не било кой знае колко романтично. Пък на мен ми се струва безкрайно романтично, когато най-неочакваш и в къщи да се случи. Да. Честно казано, имах намерението, но не се получи по ред причини. Даже носих, нали, в джоба, като истински, така, по филмите, по романтиците. Нали, да, джоба, фаза, да, в Италия бяхме даже. Бяхме за кратко време в Италия и не намерих удобния момент. Сега си казах, сега още малко, нали, там като завия. И... Но това вълнение, много си се вълнувал. Не си нерешителен. Да, бе, мамо стара. Не е момента, просто нерешителен. И го изпуснах в момента в Италия, но да, после вкъщи, защото в крайна сметка не мога да чакаш, нали, до безкрай. Не беше най-романтичното, признавам си, но пък от друга страна не ми отказа. Но пък няма как да не е запомнящо се, защото вкъщи как стана, докато тя миеше чиниите или... Не, шегувам не, се. Но... Чаках и да изпере. да вземе прането и тогава, сега да видиш. Чаках и да изпере. Като те гледам така как хубаво носиш прането, не мога да не ти предложа. Аз ще кажа, но казваш, че тя се съгласи. Имаш ли съмнение? Не, но все пак винаги задаваш ли се, че въпрос, може да откаже? Нали, винаги задаваш въпрос и винаги има, нали, вероятност да ти кажа, бе, ей, нали, аз не... Не се намираш, бе. Както, нали, и наши приятели. Как може аз да не ти помислиш? Отказвам, но ако обичаш, върни се и предложи като хората. Нали? Жена ми се обади по телефона, не бяхме женени, аз снимах един филм, най-важните неща на Камен Донев снимах и тъкмо ми предстоеше каскада, като трябваше да скачам от 4 метра височина, върху едни кашони долу. И точно преди каскадата ми звъни тя в телефона от Варна. Говорим. Обаче тя се смее нещо, забавляват се те. Вече се почерпили там, компания, всичко. Тя се обажда, ти, и аз си казвам, ако ще ми кажеш нещо важно, казвам го, че имам да скачам от 4 метра височина. Да, добре, ще се обажда след малко, като скочиш. Скочих след малко, тя ми се обажда, какво ще правиш на 26 август? Към що? За сега нямам някакви ангажименти. Така, защото съм записала час за сватба. Към добре. А, така. Така е, като не се решава един, не се решава друг. Другият отива и забива колчето. Ако обичате, да. Това е един чудесен завършък на нашия разговор. Много ви благодаря за това, че бяхте мои гости и че толкова искрено така ми споделихте тези интересни истории. Благодаря, и мисля, че сте много добър пример за много млади хора. За това, че следвате желанията, не мечтите, че ги превръщате в реалност, да, и се борите и не се отказвате по никакъв начин. Не оставяте на страна призванието, а продължавате да го следвате. То ние само това си е. Ние това, да. Крайна сметка, по-друго да правим. Но благодарим наистина за поканата. Надявам се да ми гостувате пак. Живот и здраве. Уважаеми зрители, това беше днешната смяна на местата. Ще се видим отново следващата сряда в 21:30 по БНТ 2.